Сърце. Ангел Каралийчев. Нешко татарчето. Зъбите му лъщят като седефе на бройница, усмивката му се пука като цветна пъпка на устните. Сиротно малко момче. То не знае какво е бащина грижа или топла майчина ръка. Преди 6 години падарят го намери край плета на селското гробище, повито в една скъсана пеленка, врещи като яренце. Взе го на ръце и го отнесе на баба Тиша, дето мете църквата. Старата самотна женурка, която нямаше близка душа, ходеше между кръстовете в черковния двор, приказваше с мъртвите с кандилата, а животът й полека догаряше като восъчна свещ. Тя взе на ръце новороденото и се обърка. Милост задави сърцето й, сълзи напълниха очите й. Прибра си го вкъщи, почна да му дава краве мляко с една дървена ощърбена лъжица и си го отгледа. Кръстиха го Найденчо, но децата му викаха Нешко татарчето, защото беше черно момче. Додето стана на 5 години, Нешко пълзеше и тичаше по църковния двор. Играеше с врабчетата, които кацаха по зелените надгробни камъни, и спеше в затоплената трева, а над него свиреха щурци и трептяха пеперуди. Като зърна от скъсана бройница се ронеха и падаха годините на баба Тиша. Очите й ката ден сълзяха и изтичаха, а ръката, върху която спеше Нешко нощем, закоравя и се втвърди. Но тая десница за малкото момче беше като пухена възглавничка. Една сутрин старата църковна прислужница събуди рано Нешка и му рече: „Иди, бабиното, в гората да събереш един наръч сухи дръвца, че да свари едно гърне копривена чорба, да видиш каква хубава коприва е порасла край църковния двор.“ Нешко излезе навън и се завтече като яре през поляната към гората. Събра цял куп клони, нарами ги и тръгна към село. На връщане набра и една китка озрели ягоди за баба Тиша. Както вървеше по едно време, дочу конски тропот. Обърна се и видя, че след него иде каруца. Юздите държеше едно гологлаво момче. Когато каруцата наближи, Нешко позна момчето. То беше Трайчо, наделча каруцаря момчето. Връщаше от града празна каруца. „Може ли да сложа отзад дървата, че ми тежат?“ попита Нешко. „Може“, отвърна Трайчо без да спре. Татарчето се завтече, настигна каруцата и намести дървата, след той седна отзад, като опря гръб на дъното. Но щом се намести, Трайчо замахна силно с камшика, удари конете, те се втурнаха. Нешко се люшна, изхлузи се и падна на земята. Удари си челото. Ягодите и дървата отхвъркнаха настрани. Трайчо препусна конете и дигна облак прах. Нешко дълго стиска удареното си чело, сетне преглътна сълзите си и нарами пак вързопа. Като мина железопътната линия, той спря до стрелките на гарата да си почине. Тък му в той време забуча утренният влак и най-подирният вагон спря пред Нешка. „Хей, момченце, дай тук ягодите. Колко пари искаш?“ извика някой от вагона. Нешко се обърна и тръгна към прозореца. Подаде ягодите. Една женска ръка пое китката и му пусна 1 лев в детската шепа. Малкото сираче, което за първи път видя пара в ръката си, бърже забрави падането от каруцата, грабна дървата и се затече към къщи. Като стигна в църковния двор, дървата подаде на баба Тиша, а лева потули под една керемида зад високия каменен паметник на падналите опълченци. На другия ден татарчето отиде пак за ягоди и се върна с още 1 лев. Всеки ден той пречакваше влака с китка червени сочни ягоди, а когато ягодите на пладнището презряха, Нешко тръгна по стърнищата да събира меки круши и ги продаваше с паничка на пътниците. По 2 лева паничката. Под керамидата изкопа тръпчинка и почна да я пълни с левове. Лятото се търколи. Капините почерняха, всички круши опадаха. Почна да гори шумата. Един ден неочаквано пламна долната махала. Някой беше изтървал огън в една напръхнала купа и пожарът избухна. До вечерта 7 къщи се превърнаха на пепел. Изгоря и къщата на Делча каруцарина. Оцеля само сайвантът, дето прибираше конете. Делчо не знаеше къде да се дене от мъка. Въртя се 2-3 дена, сетне продаде конете и каруцата,
Отгради под сайванта една стайчка, настани Трайча и жена си там и замина да търси работа в града. Понесоха се на облаци гарвани над нивите, облаци заболиха небето. Заваляха есенните дъждове. Опустяха разкаляните селски пътища. Веднъж баба Тиша изправи стълбата и накара Нешка да се покачи на покрива и смени счупената керамида, която пропущаше дъждовната вода на тавана. Нешко свърши работата и се изправи до комина. Загледа се към гората, над която валеше проливен дъжд. Ето, че по разкаляния път се зададе едно момче, натоварено с вързоп дърва. То газеше босо, с запретнати крачоли и краката му бяха посинели от студ. Когато наближи до църковната ограда, Нешко го позна. Трайчо. Горкия Трайчо, проговори татарчето и замислено се загледа подире му. Шляпа, шляпа, сетне слезе доле. Отиде зад паметника, изгреба всичките левове, които беше събрал през лятото, напълни джоба си и се затече към Пъшовия дюкян. Попита Пъшо колко струват едни гумени цървулки. Пъшо отвърна колко. Нешко му наброи цяла купчина левове, взе цървулите и се върна вкъщи. Разказа на баба Тиша всичко и най-накрая рече: иди сега, бабо, занеси цървулите и ги дай на Трайчо, те са за него. Той е голямо момче, ходи на училище, ходи и в гората за дърва. Ще му премръзнат краката, ако гази бос в студената кал. А за тебе, моето момче? Попита баба Тиша. Аз съм лесен. Цяла зима ще стоя вкъщи, а до година, додето тръгна на училище, ще спечеля пари колкото за цървули, а и на тебе ще купя едни очила. Баба Тиша се просълзи, прегърна милостивото сираче и го целуна по челото.